Омръзнали ви лешниковите ви очи да не изпъкват? Време е да променим това. Останете за някои съвети за грим, които променят играта. Лешниковите очи са платно от безкрайни възможности. Започнете с грунт, за да поставите началото. След това вземете палитра сенки за очи с земни тонове. Прекарайте топло, матово кафяво върху клепача си, за да заблестят тези зелени петна. Сега смесете малко златист блясък в вътрешните ъгли. Моментално сияние. За този вау фактор, очната линия с крила е вашият най-добър приятел. Завършете с спирала за обем, за да накарате миглите ви да трептят. Ето, превърнали сте лешниковите си очи в център на вниманието. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за още хакове за красота.